Аз съм да Уидъргат и сега ще снимаме на Майнкрафт. Аз снимах, правих нещо по къщата преди да снимам първи клип. Ето сега влизаме в сървъра и ето го сървъра. И ето си. Виждате, посадих това. Събрах количество айрон. Направих една опата, вижте, направих си две кофи и тия тук. Тук виждате, виждате, вече съм целя. Изчакайте. Каля, стига да ти си много лошо. Не може да играем на лего. Че спреш ли? Добре. Хора, виждате, тук съм си развъдил малко кукушки. Гледайте са. Любов, нали? Ето тук как така да легнем. Когато ме боли, му слагам такова. Та-тара, та-та-та-та-та-та. Ето. Аре, лека нощ. Лека нощ. Добро утро, хубаво, снимам месо. А тук нещо, не. Тук нещо, не. Аз съм мъртвец, не ма си убивам от... Паднах в капаната си. И сега трябва да отидем на там. Да убием тези две овце. Така, така. Първо им взимаме. Дай тук бе, тук бе. Аре, сега ще смажеме. Взимам айрон мечо за буф. Ето тук намерихме целият айрон. Ето са се пече. Дали може да тичаме вече, да. Трябва да заберем едно дръвче, за да направим доста факли. За да, знаете, да доекспортнем. Ето. Толкова ще достигнат Iron Zor. Така, сега... какво правя? Правя за втори път. Месото. Сега папаме. Вижте. Това тук. Само 9 ни остана от айронът. Това тук не е пак. Извинете хора, но се обърках. За 13. 52. И сега хора. Опа. Ето.
ето тази страна. Сега се връщам, хора, имам една работа за 5 секунди. Готово. Какво правиш, бе? Кали. Кали, това твоето, защо ги остави тук? И хора, видях колко айран има. Даже не знам къде беше, ако пропуснах ето. Така колко? 5 айрон, хора. Това е много малко. Оп. Малко падна. Тук е експортна ефе. Опа, чувам зомби. Аз се качвам бързо. Страх ме мине. Бързо, аре. Опа, фал, направихме фал. Хора, страх ме. Фак. Ето. И вече отвънка е тъмно. О, да. Опа, бързо да осветиме, където можем. Не. Трябва да осветим цялата пещера. Не! Фак. Аз трябвах ето така тук да осветя. Стигнах до тук и ми